Здравейте отново, мои млади паравани, и добре дошли в пореден епизод на Assassin's Creed 3. След като последния епизод, който беше леко кратичък, защото трябваше, завзехме тук един форт в Frontier. Сега трябва тук да се кача горе да взема едно честче, което е останало. Ето го. Пик лок. И лок пикинга в тази игра е умопомрачителен. Просто контролите, не знам кой ги е измислил за геймпад особено. Обаче да фане рак на лявото мъдо и да умирга. Така, сега. Не мога да изляза от тук. Входа беше там горе. Сега трябва да има... Първо да изляза от форта. Очевидно. И след като успея да изляза от форта... Излязохме. Трябва да видя какво друго мога да направим. Принесни от други два форта май. Един беше тук, други май беше тук някъде в този, нали, фронтир. Но и тях ще ги направим. Ще ми се това Hunting Society да го барна. Те са така интересни. Но като цяло, нали, пак ви казвам, тая игра има супер много ловене на уловуване на животни, което на мен ми е леко скучновато, но принципно, нали, както ви казах преди 2-3 епизода, ако желаете да изпълнявате всичките чаленджи, в случая говоря за, значи, не, тук отиваме на картата и има едно, мисля, че беше не фаза и хантинг зоните, ето тук, логбук. Виждате в логбука и в него имате Boston Brawlers, това са ви Акопашните боеве, фасови Hunting Society, Frontier, фасови всичките колекти бали, допълнителни мисии, неща, които можете да правите. Влизаме в Hunting Society, имате приемо Hunting Challenges 1 и вдясно пише какво трябва да направите. И накрая ви дам, и ви дам нещо накрая, взете ли сега. Затова ви трябва да убия още 3 сърни, да трейдна Hunting, да продам, нали, да направя търговия с какво съм изкарал от животните за 500 паунда, да използвам примамки, да убивам мечки и така нататък. Те съм ги правил преди и няма абсолютно никакво желание да ги правя, защото не помня какво ви даваш накрая. Май беше някакъв грозен костюм, ама не съм сигурен. Не съм 110% сигурен. И се надявам никой в коментарите да ме накара да го правя, защото това няма да ви даде нищо към историята на играта. Не че Hunting Society деца го правя, ще ви даде, ама поне е по-интересно от просто някакво безумно гриндане. Аре бе, говори с него, найс. Some folks were fixing to settle on a plot not far from here. Seems a big black bear with a taste for human blood settled there first. Bring the beast down and some good people would be grateful. Okay. Трябва да убия някаква мечка, която пречи на засеваници. Което е... тук. 1100 метра. Добре. Добре. Аре бе, брат. Слизи надолу. Entering Hunting Region Diamond Basin. Пред мен има някакви врази. Може би вълци. С американски такива войници. Те, тук все още не се бават американски войници. Тук са нещо като милиция, която е под директното главно командване на... Тогава Майер е бил капитан Вашингтон. Нали, Вашингтон? Я, бобър. Бобрите мога ги трепа. Ето, бобър се прави на сас и няма как да го трепа. Общо взето.
Иначе като тя не може да се отрече на... Are you fucking kidding me? Не мога хвана там. Това не е хубаво. Окей. Ще правим нагоре това. На реката малко по-нагоре. Дали нагоре? Защото наляво тече, значи това е нагоре по реката. Не. Няма да я бъде. Добре, значи моля ти да е там да ги е Бостън Броулърите. Все още не ми е отворен целият шибан. Не, и те са на там. Е много гнусно! Добре! Мога ли да отида и тука? Добре бе. Кажи ми откъде да пресеча тук тази зона. Тъпата река. Да няма... Бе, би трябвало това деца съм си го селектирал да ми е... Да ми е достъпно. Уш. Ама сега ще провериме. Моята теорийка. Така. А но така цял фри роуминга в Assassin's Creed 3. Ако сте фенове на такива някакви по... Бълци. На такива някакви по... Хладни, зимни... Мале, ето 6 вълка са, брат. Цяла гутница. По-горски местности. Ще ви хареса да си търчите на около. Разбира се, в Assassin's Creed 4 вече. Там ще ви хареса още повече, защото ще поеме насякъде с кораб, тропически такива карибски локации, красив океан, красиви острови, нали, бели плажове и тъна и тъна. Аре бе, брат, виждам те. Добре, 6 вълка не е малко, аз има бая fat loot. Бая фет лут. Яма. Ми да зъби, кожи. Зъби и кожи, като гледам. Не взимам нищо друго. Като много странно. Има много неща по вълка, които могат да си използват. Не само зъбите му и... Аре бе. Аре... Дай ми промпт да го дерна бе, брат. Не. Боже, бъгава игра, мръсна, гнусна, гадна, тъп, негър. Той е индианец, циганин, мангасар. Между другото в момента снимам, нали, защото да не взема да не съм натиснал пак копченцето. Снимаме, добре, много добре. Много хубаво, много секси. Много добре. О, още вълци. Добре. Той път само два в гудницата. Не е гудница, той е патрул. Скаутинг парти. Няма. Направо. Добре, добре. Вече колко 8 вълка сме убили в този епизод. Не е малко. Не по мое желание, но не бих ги убил. Принципно. Но... Като те ме нападат, аз ще ги убия. Това е правило номер 67. Ако ви нападат, убиват. Като ходят така по мапа, той поне разкрива ли се? Да. Бегло. Тогава в Assassin's Creed 4 ще бъде много по-интересен фри роума. И като цяло ще бъде много по-шарена играта, няма да е просто сива.
кафява или зелена, каквито са главните три така цветови гами в Assassin's Creed 3. И да, аз сме в някакво градченце тука. Може ми трябва една кула да се синхронизирам с нея. За да знае Байви Конър какво става наоколо. Така безпроблемно да намира решение на разнородни проблеми. Аре качи се копале. Какъв е тъп то бе. Найс. Найсу, байсу! Така, добре. Сега предполагам, че може да, че мога да отида там. Или се надявам, нали? Освен, че предполагам, но и... What the fuck did you just do, boy? Не, че само предполагам, но и се и надявам, защото надеждата винаги умира последна. И ще видим само след броени секунди дали ми е достъпно това там, тази зоничка. Надявам се да е. Искрено се надявам. Искам да пребия някой друг тарикат, който мисли, че е много як бияч. Това ми напомня на тия арена битките в Assassin's Creed Brotherhood. Мерченарите там в мазенцето, където се бият. Преси си как смърди там човек на мъже. Да смърди на мъже. Така. Изчезна ми маркировката. Това е много странно. Добре, ето ги тия пичове. Я видим какво иска тя от мене. Или какво ще искам аз от тях. Питър Баниан. Are you by some chance related to Nick Bunyan, a professional CSGO YouTuber or not? Haha. Опа. Come on. Swing me some more. What? Seriously? You want a chance? You gotta hit me. Okay. Won't get far hitting me like that. Значи трябва да го обезоръжаваме, в случая да го леко да го ритаме между краците. И след това да млатиме по него. Три пъти. Защото на четвъртия той вече блокира атаката. Един, два, да. Right on my arse! Добре, победихме Питър Баниан. И сега... мога ти да синхронизирам това viewpoint. Примерно. Има ли дори броулери в тази зона? Не виждам. Да синхронизираш дърветата с живота ти. О, да. А, баща на певец, бе, вие какво знаете, бе? Конвойче. Don't mind if I do, boys. Много сган ще стане тук обаче. Много сган! За единия конвой вече има 300 паунда си от него. Окей. Okay.
Мерси. Моля, че искам да си избера шибеното оръжие. Томахавката, ако и хакам с нея. Шумариш ми беш. Опа! О, рект! Бой! И сега е последния. Това принципно трябваше да избяга, за да извика подкрепления. Не знам що седи тук, ама... Явно, но се е стояло. Мисля, че той ще има най-много пари. 12 паунда. Няма много пари. Trip mine. I have a trip mine. Nice. Чакай, ме трябва го лутна, бе. Виж, че ми даде 750 паунда. Не съм сигурен. Да, 750 паунда. Nice. Отиваме да се синхронизираме. Така, вкарвайки една мощна прадня на върха на дървото. Ако е дърво, би трябва да е дървота. Hunting Society намерих. Окей. I'd been out in the pucker brush for 6 weeks. Game was scarce in the area, and my belly needed filling, so I broke for the coast and some crab or lobster from the tide pools. That's when I saw it. A lighthouse said to have been abandoned years ago, but there it was, fires a-burning. Then the sound happened. A moaning in the wind. My heart crept up my throat so high I could taste it. Just then, a 10-point buck startled, and I took after it. Got the buck. Never went back to that lighthouse. Spirits in there, I wager, and I'd challenge any man to set foot inside. Okay. Страх от призраци. I get it. Find the ghost near the lighthouse. Добре. Време е да се качим на това дърво и да се изпикаем отгоре. Because we can do it. Boys. Оп, качи се тука, аз качи тука. Аз качи още нагоре. Мале тая маймунка, брат. Мале тая маймунка. Но все пак Конър е наследил тая маймунски умения от дядо си, тъй че... Не набива да се отрече този факт. Аре бе! Пахмал! Пикаем от дърветата като барон Мюнхаузен. Ха-ха! Ще дойде ли насам? Но животните не идват като им подсвирнеш. Но ще дойде, ако метна бейт. Не мога да метна бейт, докато съм в храста. В балата. Сено. Окей, бойс! Тащам това синхронизиране и... къде ми е...
Where the fuck is my main mission? Wait, what? Can we go out to miss you? What the fuck? What the fuck? Но има си... Ко? Май беше в Бостон? Ле, what? Ке... Ке паса, амиго? Аре, скачи да пуваш, бе. Смърдиш, бе. Горе има перо, е бал съм го в газа това перо. Миеща мечка. Опа. Guys, don't be mean. Don't be mean, guys. Това е коза. Не мога да убивам кози. Са доместицирани животни. Добре, сега и буре ли ще завали? Ще загърми вече. Добре. Добре. Не се връщи, бе, копеле. Дави нагоре. Ей, тъп брус, бе. Тъп брус. Добре. Synchronize. Не съм сигурен, но мисля, че главната емисия беше в Бостън. Не знам защо не се показва. Бъгнали се нещо. Не мога да разбера. А къде е сеното, на което трябва да скоча? Да речем, че е тука. Найс. Не, бе, не се показва, човек. И отивам към Бостън е на там. Би трябвало да е Бостън, си мога да правя fast travel, както видяхте, но... I don't like that shit, boys. И затова ще отидаме пеш до Бостънчето. Тук ли беше? Малко по-насам. По това път ще може да фанаме тази пътечка. This пътечка. Is it this пътечка? Must be this пътечка. Or this пътечка? Yes, it is this пътечка. This road leads to Boston. One of the greatest city of its time. City ли казах? Cities? No. I no speak London. Ето тук вече трябва да ми даде промпта за зареждане в Бостън. Не? А, още малко. Бред. It's a Boston. Here we go.